Какво става, хора? Това е 6-ти епизод и сме в Super Survival. Сега ще си правим армор. Ще чекам в Недър. В Недъра въз армора това. Ясно малко какво. Като нещо гадно. Така. И сега. Храна имам. Да остава някои неща. Еро. Слабо е. И едно обсия. Ще си го нося. Не знам за какво ми е. Сега е 11:40. Аз снимам клипче. Преди малко. Да, преди малко качих 5-ти епизод. Той съжалявам, че беше толкова кратък, но нямах много време. Камон. О, къде има глоустон точно до нас? Няма да бира. И ето е нова... О! Фреймспад. Аре, фреймчета. Новата руда. Фарц. Ето я. Недър Quartz. С нея се правят блокчета, сега ще ви покажа. И те са на едно място много като кола. Ето така. И са. Block of Quartz. Block of Quartz. И не знам точно как се произнася. Трябва ми още на Quartz. От това е така се прави такова. От това. Не може. Но това е доста яко. Ето вижте го. Това. Как? А този е бели изчистени. Това като е равно. Така. И още вижте. Кърката. Фак. Добре. Аз ще си поиграя малко. Тук ще на фарма кварц. О, мъгъй, къде има от нас. Така. Този епизод ще е малко по-дълъг. Ако има какво се прави. Са. Какво да правим? Нямам идея какво да правим. Ще ходим да фармим кварц. Сега вземем диамантената пикекс. Диамантената пикекс. Отиваме. И сега ще паузирам. Не, няма да паузирам. То сега би трябвало да ме е заредило. Дърво. Ще вземам малко дърво. Ще стигне. И ми трябва да си оправя колко дава. Аре. Ох, тази лава не беше така. Добре, малко ме дървак да я оправя. О, изнизали сме се. Той е много гасна. Ние сме се изнизали. Яката. И ще е доста стабилно XP ми дава. Но може би ще го фиксам, защото това не е нормално.
Доколкото четах, то трябва да дава съвсем малко и да не дава на всяко. Вижте, тук дава на всяко просто. Но пък за нас е по-добре. Сега почваме да фармим малко повече. Тук виждам, че има доста. Не се чупи много бързо. Скоро ще съберем 30 лева и аз чувам гаст. Надразни. Някъде на там. Така. Не знам къде. И сега, гледа как. Добре, че ни закват ще е насам. Да. Тук. Сега ще го копасам напред, а ще го разширя. Не ми стих. Кварци има 3, 6, 9. Трябваше тя да ги направя. Да не направя на такива буквани изчистени. Изчистените са по-яки. Няма да фармим кварц цяло. Само ако ще... Кастичат. Сега ще ходим да го бием. Къде отиде? Добре, си ходим. Недър кварц. Сега в хома сме си. Но тук е вечер. Тичай към леглото. Тичай. Рон. В леглото. Така. Сега ще поправим портала. Защото е малко много грозно. Така. Малко много грозно. Едно, 2, 3, 4, 5. Точно. Ето така. А тези две да ето тук. Ама. О, това се телепортира в недъра. Тук няма да е такова. Шейт кастер. Яко. Така. Май този епизод няма да е много дълъг. Няма какво правим. Сами се снима, имаме време, пък няма какво да правим. Може би. Може би нещо тук ще... Ай, слезем да копаем. Нека копаем. Аз долу би трябвало да имам крафтинг. И нека слизаме. Храна. Малко.
Pink. Да, стигнем пичка. Ще на колко ще взема. Ето, взема. Iron. Redstone. Сега купа само да дигна 30 лева. Като дигна 300 лева ще приключвам, защото няма какво правя. Този епизод се казва скучен епизод номер 1. 30 лева. И сега силно ще паузирам и тук ще си поиграя малко, докато събера нещата за енчантинг и го направя. Значи ще го продължа след един час. Да. И да, връщам се като направя енчантинга и сме готови за енчант. И отново сме тук. Направих енчантинга, ето го. Ала-бала, изпуснах си меча. Така. Това ми е втория меч, между другото. Ето това събрах. И като за добро посрещане, малко poison. Перфектно. И сега няма да енчантвам тази кирка, ще си направя нова. V3 диаманта. Знам, че няма смисъл, но искам да си имам. Чиста, здрава, лесна. Аз пък чисто, здрава, лесна. Така. Не ми тук за поръчки, Нямам ведърво. Погледнете как се нагъчкали просто. Не са много нагъчкани, защото аз ги избих последните 45 кожа. И са. Отново съм тук. Съжалявам за рейчкоите. Впуснах Creative и енчантнах. От първия път ми се падна. Просто и вас, ако ви се падне, събирали сте примерно 30 лева, примерно ако снимате 5 епизода и накрая ви се падне примерно Efficiency 3, много ясно, че ще откачите. Нали... Да. Сега тази кирчица е свещена. С какво ще оградим? Ще сложим тук. Май симетрично 4, точно. И ограждаме с редстоун. Помахна ъглите. Така.
мисля, това е от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Това е изключен епизод номер 1 плюс хубава кирка, така ще му е заглавието и чао.